Това е ръката ми. Здравей. Здравей, свят. Релакси от социалните мрежи. Например, Facebook, Ask, YouTube, Twitter. Няма да ги изрежа. Да, това бях аз. Всъщност, мисля, че не е така. Кое? Какво? Как? Мисля, че... Хора, тук що осъзнах, че плодявам. Аз си релаксирам. Обичам рижави котки. Имам нова гривна, да. Ето я, жълтата. Не ми пука дали я виждате. Момента се чувствам адски странно. Говоря си сама. Някак си говоря на вас, обаче говоря на телефона. Мисля се връщам там и да спра да релаксирам. We got hard work to do. Хайде, връщаме се. Ски душо, как и майка. I'm back, bitches. Много е яко. Добре, аз ще спирам видеото, защото става много дълго. Peace.